днешния епизод ще видите. Той ми казва, че го държите гладен. Ох, колко съм, го държа толкова да съм жива. Прекъсвам сето тук, че ми казва, няма да влизаш да плюскаш, да вземаш и мри. Това ми го казва ежедневно. Аз за вас знам, че вие не плюскате, ама и този симпатичен господин също не ми изгледаше като човек, който ще влезе и ще започне да плюска. Здравейте! Извинявайте, така се завладях от това плюскане, че забравих всъщност да ви кажа добър ден. Здравейте и на вас, уважаеми зрители. Добре дошли пък на вас в студиото на Съдебен спор. Да, гледаме наистина нашето любимо предаване, в което аз имам честа да участвам като водещ вече толкова години. Нали така? Аз съм Нана Гладуиш, в случай, че се пак сте забравили, защото нали устаряваме с годините. А това е пристъп Марина Цветанова. Здравейте! Изключително ми е приятно. Чудесно. Как е дъщеричката? Аз така и не разбрах. Ами расте. И бяга. И бяга. И въобще нашите спортни деца, знаете, абсолютно, че се стараем да ние така се имат събрахме. Успехи. Така се събрахме този път по-женски да. С аз момче, тя дъщеря и двамата спортисти. Така че чакайте успехи и медали. Ох, така. Драго ми е наистина. Продължаваме, защото до 12 часа ще разгледаме иск на син срещу 82-годишната му майка, която го тормозила. Нека посрещнем ищеца. Валентин Петров! Здравейте! Здравейте, господин Петров. Благодаря. Заповядайте, настанете се. Ищец Валентин Петров от село Радево завела иск срещу майка си. Как сте? Притеснен съм много, защото... Тихо, моля ви, Обена. Да? Защото бях вкаран в психиатрията в Плевен. Моля? Бях вкаран в психиатрията в Плевен, след като се обадих на господин Сотиров. Игнатов. Организатор господин Сотиров. Да. Обадих му се, нали, много пъти му се оплаквах от майка, нали, че под подстрекателството на кмета. Тя откъде разбра, че вие се оплаквате от нея? Аби, господин Игнатов идва с колата... Добре, да не навлизаме обаче подробности. След мъничко ще ми кажете, аз още... смисъл, майка ми ви вкара в психиатрия. Ами, тя се обадила на кмета, защото кмета е извикал полица и ме измъкнаха ме направо от къщи. Много грубо отношение. Ама те проявиха ли агресия? Да. Миналата година... Не, за сега питам. Да. Миналата година ме биха в линейка на 18 февруари. Ме биха в линейката... А защо те биха, извинявай? Ими защото... Ти нещо псувал ли си ги? Не. Бил ли си агресивен? Не съм бил агресивен. Казах, а те защо те биха? Казаха ми, аз понеже имам бронхиална астма, и ми казаха, че ще ме откарат в окръжна болница, за да бъда прегледан за астмата ви. И по пътя, нали, като стигнахме до линейката, чакаше линейка, но аз видях, че има там и чака и полицейска кола. Заедно с линейката, единият полицай, който се лечаше полицай, ми сложи белезници. В момента, защо? Който... Не знам защо. Арестуват те. Направо ми слага близници и близниците имаха зъби. Туката ми прижи... И така с злоба ми натисна близниците върху ръцете, да ми прижили ръцете. Чакай малко. Спри за секунда, да. Защото просто не може така. Ние говорим едни важни неща, а в крайна сметка отсъства много важна страна. Да. По делото, която ще трябва също да чуе някои от тези твърдения твои. Нека да я представим. Ответната страна в спора ще се представлява от служебен защитник. Представям ви адвокат Гинка Маринова. Заповядайте, не сте се удобно. Ответник Цвета Петрова. Не се явява. Представлява се от служебен защитник, който оспорва иска. Вече съм малко по-спокойна, защото вече и двете страни сте тук в студиото. Така че само да се върна с още, само за съвсем кратко да ми кажеш. Сега всъщност ти се обаждаш, казваш, че искаш да се оплачеш на нашето предаване от майка си. Нали така? И всъщност майка ти ли те... Майка ти ли да прати в тази психиатрия? Някак си. Ами, вижте, след заснемане... Госпожо Гладович, майка ми ходи всеки ден на магазин за покупки. Този магазин е на кмета на селото. И там опива се пошили... Това го разбирам, но нека отново ще те върна. Да. След заснемането на репортажа явно, тя като разбира, че ти искаш да се оплакваш от нея,
организира цялата тази история, така ли? Не знам, за да не дойде в студиото. Не знам дали тя е организирала и кмета на селото, защото тя веднага отиде при кмета. Е, хубаво, да, добре да е кмета, ама тя отишла, нали? Той иначе кмета за какво ще въдворява? Да, отиде. Колко време беше там в племен? Вкараха ме във вторник. Колко дни? Еми, до вчера вечерта. 3-4? 4 дни. Как успя да излезеш от психиатрията? То не се излезе. Ами, господин Жоро Игнатов дойде с неговите колеги. Той е разбрал, ходила на село при майка ми. И сигурно е разбрал, че съм тук. Дойде на портала. Лекарката, която беше дежурна, ми каза защо съм се обаждал на съдебен спор. И ми извика да я обясна в нейния кабинет. Междувременно извика началника на... Искаш да кажеш много подробно, много подробно. Чакай малко сега, защото няма нужда. Тоест, Жоро Игнатов дойде и направи всичко възможно да те изведе от психиатрията. Да. Ти не си запоставя. Ти, знам, аз съм имала такива семейни нужди и затова знам, ти не си поставен под запрещение. Ти можеш да взимаш решения за това как да се придвижваш, какво да правиш. Ти си отговорен за своите действия. Да. Нали? Ти не си поставен под запрещение, с което всъщност, как да кажа, трябва някой друг да се грижи за твоите права и няма и съдебно решение, нали така? Принудително лечение, нямаш такова? Нямам, затова ми влизане в психиатрията, нямам принудително решение. Накараха ме да разпиша, дали си спомняме часа, защото декларация... Да, като... няма значение за часа. Какво те накараха да разпишеш? Декларация, че доброволно напускам психиатрията, но бях заплашен. Бях заплашен, защото дойдох... Че трябва да се върнеш ли? Какво? Не, че ще бъда вкаран в Карлуко или в Ловеч, за да бъда и там ще бъда прибит. Бях наплашен. Така. Не. Момент, момент. Моля ви, нека не се правим на лекари, нека не изпадаме в ситуация, да, в която веднага да лепваме етикет, без да сме чули достатъчно факти. Много ви моля и доказателства. Запознахте се поне с част от нещата. Те първа ще разглеждаме още. Нямам търпение да видя майка ти. Извинявай, че на ти минах. Ще продължа, ако трябва на вие. Говорете ми както... Просто нямам търпение да видя тази 82 годишна жена. Уважаеми зрители, очаквам вашите въпроси и коментари на официалната страница на Съдебен спор във Фейсбук. Знаете, че Съдебен спор е изписал на български език главни букви, по което се отличава от фалшивите страници. Там може да гласувате с една от страните по делото и щецът Валентин Петров, който е тук и вече ни обяснява за неговия проблем, или за майка му Цвета Петрова, която е ответник. Може да се свържете с нас и на редакционният ни телефон, разбира се, който е 0886-363-444. Сега да обясня за двете страни, ще направим едно кратко прекъсване, след което ще видим и ответната страна в спора. Тоест, твоята майка. Майка ти, да, ще я видим. На сина ви като на мъртвец. Абе, не му гледам това. Ами просто така, от я съм го казала. Не, че искам... Явно не еднократно. Ма много пъти, бе. Ще разберем. Здравейте отново. Продължава излъчването на Съдебен спор. А ние вече си щецът Валентин Петров си говорим, защото той е завел иск срещу майка си, която искала да го изгони от със собствената им къща и му казала, че е мъртвец. Ответницата Цвета Петрова се представлява от служебно назначеният адвокат Гинка Маринова, която спорва иска. Нали така? Да. Цвета заяви, че синът ти е мързелив, защото на времето свекърва й зле го възпитала. Не искала да чуе и за внука си, защото майката сменяла много мъже. Подробностите от репортажа на главният ни редактор Жоро Игнатов и операторът Радослав Георгиев. Добър ден, госпожа Цвета Петрова. Жоро Игнатов съм от Съдебен спор. С нас се свърза вашия син, Валентин Петров. Той твърди, че го наричате мързелив и по тази причина сте искали да го изгоните от със собствената ви къща. Така ли е? Мързелив е, като не ми помага. Аз съм мичка с тия две ръце, всичко аз свърша. Не си бронхиална, аз съм алергия, не мога да гледам живота. Работите ли? В момента не. Така. Кое е последното нещо, последната работа, която свършихте тук, в къщи? И на последната работа, тук съм рязал дърва. Тук се с... Елате да видите. Кога се случи това? Ами преди време. Тук, преди колко време? Бичкията почнах да режа тук. И тук има дърва. Тук направо сте каталясали. Ето тук, вижте, ето тук.
Ето дървата, дето са рязани там. Да. Другите са изгорени в печката. Преди майка да спре да... Да. Две съчки счупихте и се изморихте, предполагам. Кога се случи това? Еми, това се случи преди да... докато майка палеше печката. Кога? Кога? Преди колко време? Преди месец. Преди месец е последната работа, която свършихте. Докъсно ли спите? Не, ставам сутрин рано. Когато майка стане, нали, взела ми халаци, каквото мога. Искам и да я помагам. Дори да е мързелив, това основание ли да го гоните от къщи? Абе, аз дори значи, като съм му казал, че го изгоня, че го изгона. Но ви се иска. Но няма да го изгода. Моля, аз съм майка. Все пак аз го съжалявам. Госпожо Петрова, синът ви казва, че системно го заплашвате с думите, че той е мъртвец и животът му виси на косъм. Абе, тук полицията идва скоро, бе, уважаеми господине. Разберете, че на този началника, който идва с вас... Оставете полицията. Казвате ли му, че е мъртвец и че живота му виси на косъм? Защо до небето, бе, хора? Вие разбите, аз съм прекарал и COVID-19 и напъвам. Прекарахме двамата COVID-19 есента. И двамата прекарахме COVID, бяхме тук в карантина 14 дена. 14 дена бяхме... Но аз така и не разбрах, мързело ли ще го убие или вие? Абе, мързел ще го убие. Казвам. Вие знаете, тук в селото, когато АБЦЦ, давай на този човек, вика да работи, да се разтоварва. И аз съм болна. Ако знаете колко заболявам, имам напъвам. Откакто починал баща от 21 година, той беше в Плевен. Всичко съм аз тук. Виждате. Успокойте се, не искам да се разстройвате. Не се зома, всеки ден съм разстроена. Всеки ден. И като покажа нещо... Тама пъде ще в Плевен да стоя. Като дойде тук искам да я помага, тама пъде да стоя в Плевен. Да стоя в Плевен. И аз Плевен съм взял в край на нищета. И си додох, защото ме натровиха с тази храна и си додох. Валентин ли е единственото ви дете? Валентин е единственото. Ма то е един Валентин, какво да ви кажа? Майко, живот, аз съм... Майка, пати, гръбосни. Еко, Господи над мен, ако аз лъжа, да ме учу ми до вечер. Искам да видим на детектор на лъжата. Аз ще отида, ще се яви майка да се яви хората, които я пострекава така, че умените да се върна текстор на лъжата. Всичко съм казал истината. Валентин казва, че имате 110 декара земя. Кметът на селото се опитвал да ви я вземе. Ти побъркан, бе. 110 декара. Ти продаде 14 декара. 65 декара. 110 квадрата. 65 декара земя добра от това е майно, другото е гори. Гори, дъбови гори, имаме и овощна градина Сливова. И за тия неща постоянно я подбужда да ги продава на тях тук. Идваха, нали, даже апартамента в Плевен, докато бяхме болни. Някой иска ли да злоупотреби с вашето имотно състояние? Искам, абе, никой не иска, бе, моля ви се. Бе, никой слушайте, бе, хора. Той е огорчен от едни тежки думи, които изричате по адрес на неговия син, извън брачен. Еми, да отиди при него да живее. Да отиди там да го гледа той. Що не отиди? Ма да не при мен. Майка ви, какво казва по адрес на вашия син, не е внук? Као него и него, както као не и мене, као не и него. Тази грозна дума излизал ли от вашето уста? Казвала съм, ма да отида при него, що дойде, като се разбере, що дойде при мен да го гледам. Да отиди при сина си, щоко не потърси сина. Тя, когато е била болна, аз съм се грижил за нея. Но неговия син е ваш внук, не го ли приемате като такъв? Не, не го приемам като внук. Не. Защо? Да си кажи той, бе. Да си кажи историята, той цялата, да кажеш. Не, че майка му... Била ходила с други мъже преди да има връзка с мене и пребила аборти преди това и затова не аз ще. Понеже майка ми, когато се била оженила за баща ми, била честно момиче, а тази била и искаха да ме женят, нали, докато... аз много пъти съм имала да се ожена, но всички момичета и намираха някакви недостатъци. Нали? Една била така, друга била инаква. Искаха да ме оженят за едно момиче, което беше у дома на квартира, понеже са разбирали с майка ми и баща ми на това момиче. И мен на това момиче пък лично не ми харесва. Искаха да се ожена. Аз, когато ще нас избирате, могат ли майка ми и баща ми да ми налагат за коя жена да се ожена? Нали? Човек... Сякаш майка ви ще сключва брак и вашата избранница. Много ли сте взискателна, задушаваща майка ли сте? Ох, разберете, че аз ми иди да жива да влеза в гроба си. Казвам ви го най-отговорно. А искате ли синът ви да повлечете заедно с вас? Толкова сме се разбирали, а той този човек, какво е това чудовище, бе? Той направо не дава да му се каже думичка. Абсолютно думичка не казва. Някога има ли сте нормални отношения с сина ви?
Когато съм се грижил за теб, когато ти беше болна и съм те... когато падна в банята с най-лошо на ръце, съм те изнесла. Ако не бях на болна помощ, щеше с тебе да стане нещо фатално. Спомнеш ли си го това нещо? Ти казваш, че... Тоест, дължите на сина ви вашия живот. Ама, защо съм паднал? Аз всяка събота работих. Аз съм приуморен на жена. Но важното е, че синът ви се е притекал на помощ. Значи може да разчитате на него. А вие не спряхте да го хулите. Та ми казва да върху в земята черна връпи баба си и дядо си. Да умирам, вика, умирай. Наистина ли? Наистина ли, тя тропа скак, вика, умирай. След като се върне, ходим при магазина, говори там... Искате ли смъртта на сина си? Абе, не искам, бе. Кой иска на сина си? Защо ми казваш това да върху земята черна? Той е такъв човек, че направо не дава дума да съм га всичко. Всеки ден ни го казва. Мъртвец ма нарече. Ти от тогава нарече мъртвец. Гледате ли на сина ви като на мъртвец? Абе, ни го гледам. Просто така, от я съм го казала. Не, че искам... Явно не еднократно. Ма много пъти, бе. Те след като ходеше при тях от тогава, тя порано тая дума... Аз предполагам, че те се накая тая дума... Значи аз сега интервюирам мъртвец, така ли? Това ме нарича луда е откачена. Абе, не съм казала това. Като отида на магазина, купа нещо. Лудата, що си взимала това, що си взимала това. Не съм казала такова нещо. Значи той човек капризничи. Аз не съм, нито съм банка, нито аз съм 300 лева пенсия. И гледаме него. Не ме гледаш, аз продадох си част от земите и дадох половината и на нея. Нали, от които съм продал от тази земя, защото бях изпаднал в нещата, нямах просто да се прехранам в племен. Нали, след като ме натровиха, нямах и осигуровки да се внеса там да отида на лекар. И си додох тук, човек, когато е в крайно тежко положение, отива при родната си майка. Нали, смята, че родната майка най-мога... Вашата крайна нужда колко време продължава? Еми, откакто съм пришъл, сега съм малко по-добре. Аз бях на лего тук години наред. Вие ли го издържате? Ми аз кой да го издържам? Тия пари, дето си продавах. Ох, може да се мъкли, защото мидите, не знам какво да се направи. Разбираш ли? Ти толкова до така себе си докарал нервите, че аз не мога... Просто не мога да си въздържам нервите. Разбирате ли? Казвам в истината. Ей, хора, аз не знам с какво да се обръщам. Той човек е толкова е нагъл, толкова е... Просто упреква хората. Всичките хора са вела случава. Ми това, че не излизам, аз не мога да взема, защото съм с аз, имам алергия, тук минава живот, аз имам алергия към животински косми. Но май имате алергия от майка си. Нямам алергия от майка ми. Майка ми ме кълне и казва, майко, само луда майка, това не съм и казал луда, да обида, само луда майка мога да казва да си да си мъртвец. Това не е нормално ли? Казвам си ми, това е нормално. Това е просто комплимент. Това не е нормално. Това не е нормално. Родна майка, нали, че си мъртвец и живот ти виси на косъм, ще извикам полицаите. Вчера ми викаш, полицаите като едно тук ще те заколат. Ще те заколат полицаите, нали, при тях няма това онова. Синът ви пречка ли във вашия живот? Ох, ако е жив баща му, той да ми разкаже всичко, ще повярвате си. Кое е най-ужасното нещо, което синът ви е причинил, през което сте преминали? Това човек, я го питайте колко трудно стаж има, като е работил. Питайте го. Той е се казал, няма работа. Няма работа и няма как. Няма за тебе работа. Не ми отговорихте на въпроса. Синът ви пречка ли ви в живота? Съжалявате ли, че сте го родили? Не ми прече, нито съжалявам. Обаче той затова е тук член в тази земя. Той иска имоти, не знам какво си наследник бил. Ами като искаш наследство, дай да работи. Вижте, аз тук всичко самичка с нея двера ти върша. Всичко. Той въобще не се... Не помогна, ми казва, мака се мъртвец, мака се от тук, аз си го свърша сама. Има удра, блъскава. Като искам нещо, вчера иска да й помогна, тук като донесе турбата с покупките от магазина, тук, мъкни се, тук има блъск. Има блъска. Не ще да помогна. Хората ще се смеят тук в Ралево, разбирате ли? Явно, че нетърпимостта е огромна. Не може ли да си поделите ползването на къщата? Единият да живее на един етаж, другия на другия. И да нямате пресечени точки. Той живее в голяма мизерия, бе, човек, разбирате ли? Той не дава нито да чиста, нищо. Като има да чиста, че аз съм алергичен. Може ли да се уверя в какви условия живее сина ви? Искате ли в апартамент да ви заведа? Не, искам да ви покажете тук в къщата. Не, да ви покажа. Нека да влезе. Милате, нямам завивки, нямам заради астмата. Определено, хигиената не ви е стихията. Еми не, няма...
С асмата не... ще ви покажа тук, нали... Извинявайте, но асмата не може да бъде оправдание за мизерията, в която живеете. Асмата не ви пречи да си изхвърлите букука и кофичките от кисело мляко. Изхвърлям каквото мога, нали? Веднъж годишно, може би. Не веднъж годишно. И буркани, нали, откакто съм дошъл, нали... Вижте, тя прикни условия, виж, елате оттатък, майка ви. В интерес на обективността, ще видим и стаята на майка ви, ако тя не възразява. Синът ви предложи да видим и вашата стая. Имате ли нещо против? Вижте. Значително по-чисто е. Майка ви е на една преклонна възраст, въпреки това успява да си разтребва стаята. Може би е права, че сте мързелив. Еми аз, каквото ми позволява здравословните възможности, това права. Моля ви се. Господин Петров, какво искате от майка ви? Искам майка ми да се отнася към мен като нормална майка. Както нормална майка се отнася към нормален син, който има заболяване бронхиална мастма и да ме слуша. Но не спекулирате ли вие със здравословното си състояние? Не. Не сте единственият човек с астма в държавата. Не, имам алергия към много неща. Да ви покажа, нали, медицинския документ. Лежал съм в алергологичен център в София. Нали, нямам възможност да отида пак, защото нямам осигуровки, телка за белодробни заболявания в Търново и там трябва да се ходи. Алергичен сте от вода, от сапун? Не, толкова. Използвайте ги по предназначение. Аз ги използвам, но... По-често. Да, разбирам. Използвам ги, дали сега съм се мил. Може ли да се отнасяте по-почтително с сина ви, както той иска? Аз мога да се отнасям, обаче то зависи от негото държание. Можете, но не искате. Но нямате ли усещането, че взаимно си тровите живота с сина ви? Аз съм го казал много пъти. Той ми го трови той. Той пет пари не дава за мен. Взаимно си тровим живота. Аз съм го казал много пъти, но тя пак каче срещу мен, вика, млъкни, за да ме, че ще дойдат полицаите да ти заключат устата с катинар. Ма това ми го казва. Ще ти заключат устата и ще унемеш веднага. Какво ви чува главата, че искате да му заключите устата? Той не разбира майтап. Просто имате чувство за хумор. Той е всичко истина за него. Всичко. И друг да му каже някой, той почва и не дей се подиграва. И за баща си така. Имате ли усещането, че вие сте била пречка за щастието на сина ви? За това, че сте се бъркали прекалено много в неговия личен живот, за избора му на избранница дори? Той като разбрал, че тя ходила с много мъже, той лично ми е казал, с боени ходила с... Тя питала комши. Да. Комши, имаме наш род, който живее на улица, която живее, те са питали там... Вие държахте неговата годеница и съпруга да бъде девствена, така ли? Абе не, тя с много мъже е ходила, бе, Жоро. Ти разбираш ли български? Ми, той лично той ми каза, аз ви казах. Ама така са ти казали роднините. Така са ти казали роднини, които са живеят на тяхната улица, те са разбрали. Добре, дори така да е, животът се опознава в сравнение. Може тази жена да е била любознателна, а вие решихте, че е лека жена. Да, лекомислена, действително. Действително, казвам ви с пълната. Вие бяхте против тази връзка. И поради тази причина не приехте и неговия син. Тя нямаше да го търпи, бе, Жоро. Ти българин си дървеш. Тя такъв човек, тя след това се ожени за друг и той я изгони. Той е мъж, изгони. Даже тя рекла, че това дете било от него. Само в този случай ли вие се намесихте така остро с бутонките или друг път сте го съветвали? Оставахте ли го той да взима самостоятелно решение? Ами, никога не ме оставя. И баща му ме каза, Валентине, никога не съм оставя. Решил се, оставя се. Вари се търси, тука жената се. Единствено, когато бях студент в Супер, това им беше мое самостоятелно решение. Там съм се издържал сам. В София не са ми дали една сутинка. Имах фирма за антикварни книги. Продавал съм... Какво сте завършили вие? Учих в Химико-техническия институт. Майка ми каза да се върна. Че преждевременно да се пенсионира да я помагам. И аз зарязах всичко от синовен дълг да се върна тук да я помагам. И тогава бяха и времена такива кризисни. Беше след промени след 90-та година. 91-та... 90-та... Вие чувствате ли се като син под чехъл, който винаги е задушаван от своята майка? Ами, чувствам се турбозен, но това става под давление на недобронамерени хора, които я използват като инструмент да ми врат на мене. Те използват като инструмент да ми да врат и казват... Що ме да го правят? Търсите под волата лепа, най-страшното и ще го намирате. За да дава имота ни. За да дава имота ни на тях под аренда. Добре, а вие намирате ли у себе си някаква грешка в възпитанието, в вашето отношение към него? Намирате ли някаква грешка? Възпитанието те го гледаха баба ми и дядо му тук, те са го възпитали. Те. Е, вие къде бяхте като майка? Почнаха да работа. Те така викат. Тя сеца да почва да работи, па нищо гледаме. Не, не стъпваше тук. Визирате вашите свекър и свекърва покойни.
Да, да. Те искаха да го гледат. Абе, майко, ти ако... Те ли го развалиха? Ами, да ви ги знам какво възпитание са му дали. Е, ти като майка... Де да го знам? Тя... Къде бяхте вие в цялата ситуация? Работите? Ми работя в събота и неделя, си идам тука. А, не, изобщо не стъпваше по цели месеци. Аз даже бях за другите деца, виждам, че майките... Идват майките, вика, майка ми, защо не ме? Тя вика, баба ми казва, тя майка ти работи в друга държава, затова не идва. Толкова време не идва, ще дойде някой път. Аз просто и бях забравил физиономията. Месеци налет идваше, докато бях. Тук съм бил до предучилищна възраст, нали? Тук съм. И после си заминах на Плевен. Аз иначе съм роден в Плевен. Да разбирам ли, че отчуждението от ранната ви възраст продължава и до днес, дори се е задълбочило? Не мога да го кажа си. Аз винаги съм се отнасял към нея като майка и съм я уважавал. Купувал съм и подаръци, златни обици, пръстен, докато бе студент в София. Той ми казва, че го държите гладен. Ох, колко съм, го държа толкова да съм жива. Прекъсвам взето тук, че ми казва, няма да влизаш да плюскаш, да вземаш и мри. Това ми го казва ежедневно. Ежедневно след като се върне от магазина, който е на кмет там, на кмета магазин, и жена му продава там. Всеки ден стои по час и нещо, нали? Като се върне, почва така да върне. Няма да влизаш, полицаят, като дотока ти казаха да не влизаш в моята стая, няма да едеш. Как приключваме тази среща, този разговор? Ох, нямам думи вече аз. Тоест, всичко е лъжи, казвам ни го. Ти лъжиш, майко, ти лъжиш подавление. Ти лъжиш, ми не се хвана и да те пребие. Толкова вече ми е накипяло, че с тия твоите лъжи няма стигнеш до върха. Казвам. Закани се, майка ти. Изпълни ли си заканата? Набилите? Вижте... Не искам да гледам повече. Кажи ми, набилите? След като се замина, господин Жоро Игнатов ме удари пак. Удари, аз ако и фана да задържа ръцете, ето тук имам един белек, може да го видите. Това белек ми е от месец и не може да изчезне, защото ме удари с твърд предмет. Мислеше с дистанционното ме удари, нещо, което имаше на масата тогава. А сега с каквото удари? Ми сега ме удари с ръце нещо, с дърво ме удари, което... прибира пилята, там и кокошки гледа и ме удари. Просто ме удари. Аз... А ти отвръщаш ли? Единственото, което правя, е да я хвана ръцете, защото тя изпада в буйство. Тоест ти никога не си я удрал? Не съм я удрал майка ми. Не си? Не. Майка ми единствено съм я хващал ръцете и тя казва, че са и населени ръцете. А само искам да опитам още едно нещо, защото после трябва да изясним ми фактологията и да... Чакай. Да, разбирам, въпросът е следното. Каза, че явно. Каза, че си бил забравил по едно време, когато си бил дете, физиономията дори. Така, аз това много го запомних. Но искам да те попитам, тя докато работеше и ти и забравяше физиономията, защото не се връщаше с месеци, баща ти къде беше? И той и неговата физиономия ли забравяше? Баща ми идваше по-често. Тоест, те двамата бяха другаде? Те бяха на Плевен, аз бях и двамата. Да, аз бях на село. То не е Радево, е Ралево. Добре, няма значение. Да, И на колко години започна с тях да живееш? От първи клас. Доста деца, между другото, до към първи клас са давани 6... на баба и дядо. В смисъл, нали? Не, да. На 6-7 годишна възраст тогава се прибрах в Плевен. Иначе съм роден в Плевен. А добре, ти каза, че ти си се... добре, значи не си завършил образованието, прибрал си се. Заради него направих. Добре, работил ли си? Какво? В София какво съм работил? Не, по принцип, при живота. Едно нещо ми кажи, което си работил. Работил съм след казармата в Българска народна банка. В Българска народна банка? Да, в ДСК, да. Мога да я представя трудовата си книжка. Да. Аз си бил какво в Българска народна банка? Счетоводител, бях и касиер. А сега? Аз съм учил в Черен брек. Значи да си в Българска народна банка, сега да нямаш един лев, така ли? Нямаш пари в момента. Пенсия получаваш ли? В момента не получавам, защото тази диагноза, която... Добре, аз обаче ще задавам въпрос, ти ще ми отговариш. Да. Добре, ти грижиш ли се за някаква домакинска работа? Готвиш ли, например? Пазаруваш ли? Чистиш ли? Преди когато съм бил, съм чистил и пазарувал. Какво като си бил? Какво като когато си, бил? Си бях на село. Стана един инцидент... От кога не си сменял чершафите? Ей така, тези дето ги видяхме в стаята. Тя майка твърди, че не съм ги сменял чершафите. Това го твърди постоянно. Да, тя го твърди. Да. Да. От колко време не си ги сменял? Айде, де. Еми, от колко време? Сега да си спомня точно... Горе-долу. Не една година, моля ви се, не една година. Това е... Колко? 10 месеца? Тия чершафи са...
когато стана много смел. Те са завивка дебела. Дебела завивка са, които се... От кога не са прани? Не каква завивка са. Тя майка не иска да ги пере. Не иска да ги пере. Добре, от колко време не са изпрани, независимо дали от теб или от майка ти? Отнесено към идването на господин Жоргата. Да. Не, отнесено до сега, днешния момент. От кога? Последно за кога ги изпрахте? Еми, това е, когато се настуди времето през зимата, но аз... Миналата година, септември? Не, септември. Зимата, госпожо Гонович... Октомври. Декември месец. Декември, добре. Декември месец. Декември сте ги спрят. Даже края, то тогава се застои. Тя зимата не беше толкова студена. Аз съм се завила с друга завивка при това. Това е дебела завивка. Тоест, вие някъде два пъти в годината, така ли? Преди да се застуди и след като се стопли. Или преди да се стопли. Не, така, господи Гонович. Добре. Съгласен съм. Спазвам хигиена все пак. Да, не, между другото, аз не мога да кажа, че не спазвате хигиена по това, което виждам. Но там вече в стаята малко по-беше разклатено положението. На село нещата са по-различни там. Да, аз за това стоя в града, между другото. Да. Сега, време е същинският съдебен процес. Всички да станат, влиза почитаемия съдия Иван Сотиров. Добър ден, уважаемо жури. Добър ден, уважаема госпожо Гладуиш. Всички да седнат с изключение на страните. Откривам съдебното заседание. Започваме дело гражданско на син срещу майка. Господин Петров, адвокат Маринова. Да разгледаме ли делото? Да го гледаме ли, да? Господин Сотиров, аз... Ако се разгледа делото в момента, то няма да е... Аз го виждам, нали, като... Как го виждате? Моя иск е не срещу майка ми, като ответника, като жертва на хора, които я склоняват да върши това, което върши тя. Исках тези хора, които я склоняват, да ги каже тя. Да беше дошла тя тук да ги каже кои са те, пред вас, господин съдия, и искам да завършиш от тях дело. Кажете ми, майка ви... обещетение, цена на иска срещу майка ви за всички думи, които изговорила против вас, срещу вас, за всичко, което ви е причинила с думи, с действия, с бездействия? Господин съдия, ако... Да или не? Ако искам обещетение, то ще бъде от... подбудителите на майка ми. Кажете размер. От майка ми не мога да искам. Не мога да искам обещение, защото ми е родна майка. И виждам, че... И от нея може да искате, независимо дали ви е родна или усиновител. Аз виждам разбрах, че разбрах. Това нещо тя го върши под влиянието на подбудителите, които всеки ден ходи пред тях. Може да не го повярвате, но всеки ден ходи по час и половина, два. И като се върне озлобена, без да съм ми казал нищо, се нахвърля върху мене с тези думи, които видяхте в репортажа, даже с много изполоши. Как се чувствате вие от тези думи? Чувствам се много за себе. Добре. Родна майка да ме кълне, да ме желая. От колко смърт. Време страдате? От колко време така се обръща тя към вас? Тая дума... Месец, два, три. Тая месец, мъртвец, е употребява. Стана един инцидент, щупих си крака, живеях си на Плевен. От колко време така говори такива думи, които ви... След като си щупих крака... Кога е било това? Това беше 2009 година, вече 12 години. От тогава за първ път употреби тая дума мъртвец. От 12 години ли живеете заедно? Не. Тогава си щупих... От колко време живеете заедно? Тогава си щупих крака, живеех малко... Моля ви да ми отговаряте. От колко време живеете с майка ви заедно в тази собствена къща? Искам да го чуя и адвокат Гинка Маринова, за да мога да й дам думата и на нея. От колко време сте заедно? Живял съм периодично, когато се... За последно? Последния път, когато се прибрах, беше 2017 година, в един магазин Life. Видях едни мои роднини и подозирам там... Адвокат Маринова, достатъчно след малко пак ще ви дам думата. Съдът определи дава ход на делото. Почитай ми, господин съдия, считам, че това дело е неоснователно, допустимо, така че моля да отхвърлите иск. Разбрах становището ви. Освен думата мъртвец, кой друго ви засегна от изказа на майка ви към вас? Те са много такива... Кога за последно е проявила агресия към вас? Физическа, посегателство? След репортажа, когато заснехте с Жоро Игнатов? Да. Какво ви направи тогава? Удари ви?
Удари ме, блъсна пак същите думи, които преди да дойде господин Игнатов. Все едно, че неговото идване не я вразуми нещо, не я промени. И извика полицаи, които ние се разбрахме с господин Кристиан Сотиров, да се обада в сряда, за да присъствам тук на вашето дело днес. Вие сте настанен в болнично заведение. И те дойдоха малко преди да се... предния ден преди да се обадя на... майка ми е разбрала. Вие нямате... Вие нямате документ, съдебно решение за поставяне под ограничено или под пълно запрещение? Нямам. Нямате принудителна медицинска мярка за лечение, постановена от съд? Да, нямам. Дойдоха полицаите и наклуха. Не сте, така като ви гледам. Вие не сте, ако правилно съм преценил, вие сте на 63 години. Правилно ли съм преценил? Аз не ви виждам да сте опасен за себе си, за околните, за обществото. Не виждам да се самонаранявате. Никога не съм... Пълна тишина в залата. Много ви моля. Публиката, не се обаждайте. Адвокат Маринова, делото е за непозволено увреждане. Вреди, причинени от обидни думи, позорни обстоятелства, включително... Секунда. Да. Прощайте, колега Маринова. Включително... Тук... Така, настанена в лечебно заведение. Да, затова разбрах. Считам, че това по закона за здравето, да, явно е поступил за лечение. Становище по основателност и по допустимост. Давайте. Не се доказаха от ищеца болки и страдания. Освен това, считам, че е на лице гражданска реторсия. След малко ще ви дам думата и по същество. Да разбирам ли, че нямате доказателствени искания? Ами нямаме, да. Добре. Господин Петров, какво решение да постановим срещу вашата майка Цвета Петрова? Какво да ѝ направим? Да спре да ви обижда, да спре да ви посяга физически, да ви нанася побой? Това ли е вашето желание? Това е моето желание и ако може да бъде ограничен общуването с тези хора, които я подбуждат да извършват тези неща. Вижте, съдята няма да ограничавам контактите на майка ви. Аз виждам причината каква е, господин. Тя упражнява правата си свободно да общува, да пътува, да контактува. Да, да. Пожелавам го и на вас да имате тази свобода и никой да не посяга на вашата, така, на вашата неприкосновеност. Да, в крайна краищата за нас вие сте. Това е основната с права. Това ли да бъде решението срещу нея? Защото обезщетение не ми посочихте за разбор. Срещу майка си не мога да искам обезщетение, господин. Адвокат Маринова, в устни състезания сме, очаквам вашата пледуария. Ами, ищеца сам си призна, че е наричал майка си луда, тъй като същия е предизвиквал. Все пак майката е на възраст, на години и ако той се явява в качеството си на един дръснител, естествено, че ще слуша всякакви обиди. Съответно, считам, че на лице гражданска реторсия и двамата взаимно са се обиждали, за което моля да от оглед горе изложеното да отхвърлите иска като неоснователен. Тоест, достатъчно са се обиждали, за да ги унивиним и двамата еднакво, постепен. Господин Сотиров, да. Последна дума. Да, последно. Да, да. Мога ли да уточня? От репортажа се вижда, че аз не съм наричал майка си луда, а и казах, само луда майка може да нарича родния си син мъртвец. Не, че съм нарекал луда. Това съм и казал. Отеглям се на тайно съвещание, за да напиша съдебно решение. Всички да станат. Ама Валентин, ние разбрахме по принцип. Да. Смисъл, нали... ти само си я сравнил с луда. Да, да, да. Казах е само майко. Между другото, интелигентен си. Това ще ти кажа аз. Интелигентен си. Искам да опитам едно нещо. Майка ти толкова те е обиждала, нали така? Да. Каза, че те е обиждала. Ама това е подбиране на други хора. Казвала ли ти някога, че те обича? Не. Такива думи не съм чувал. Не, да ми кажа, че ме обича. Така директно да ми каже, обичам те, Валентине, на име да ми каже, или сине. И това ми е, така ми е било болно, че, нали, може би съм гледал идеалистично на нещата, но такива думи, които вие ми казвате, господо Гладович, не ми е казал никога. Нали, обичам те, сине, или обичам те, Валентина, нали, на име да ми каже. Даже ми викаше, ей, напоследък ми викаше, не ми викаше. Така... Искам да попитам действително вие какво мислите. Възможно ли е този мъж, който гледаме сега вече на така зряла възраст, всъщност
методично, системно да е бил лишаван от любов, от внимание, от някаква грижа. И възможно ли е все пак тя да използва, как да кажа, да си разчиства сметките през полиция, през някои други там съседи да й подават, нали? Така, хайде, слушам, давайте, моля. Обичат се. То се вижда, че се обичат. Няма как, но живеят двама. Че се обичат, Петя, слушам, хайде. Но няма или не. За мен това е един добър на микрофон. Човек. На микрофон. За мен това е един добър човек с някакво, така, може би, някакво леко отклонение в някакво отношение. Хайде да не казвам. А майката е малко по-сърова, егоистична, макар и един син, според мен тя не му е дала любовта и това може да го е довело до това положение. И ти ли мислиш така? Точно така, аз мисля така. И той не е опасен нито за околните, нито за себе си. Мен точно това ми е притеснително, че нормални хора ги приемат в психиатрията. Много е тежко. Това просто е... А, Теди, да, извинявай. Не разбрах, че искам. Аз мисля, че това е един раним човек, много интелигентен човек и просто така се е стекал живота и някои обстоятелства, които са допринесли до това той даже да се чувства излишен или болен. Защото всеки по някакъв начин... Валентина, има нещо друго и държавата всъщност също липсва, защото... Момент само, държавата не ме вълна в момента. Защото... Виждам, че майка ми не е истинския виновник за това. Аз пак ще го повторя за клипа. Тоест, ти искам само едно нещо аз да кажа. Тихо, пак тишина, молим за тишина. Значи всъщност, тя никога не ти казва, че те е обичала и че те обича, но ти си готов дори сега да кажеш, че обичаш. Обичаш ли майка си? Да. Аз имате искам още една да минута да гласувате на страница на Съдебен спор във Фейсбук. Може да подкрепите една от страните по делото. И ще след Валентин Петров или Цвета Петрова, която е ответник. А ако искате да разгледаме и вашият казус, потърсете ни по някои следните начини. На телефон 088-636-3444, на адрес град София 1592, булевар Христофорков, номер 41, нова телевизия за Съдебен спор, както и на имейл спор, memuskua.ntv.bg. Задължително обаче посочвайте телефон за обратна връзка. Прекъсваме за малко, след което ще видим моралния вод и съдебното решение. Ето ни отново след рекламите. Днес разглеждаме епизод на Съдебен спор, който условно сме нарекли «Майка ми ме мрази». Твърдението на ищеца Валентин Петров. Ответницата Цвета Петрова се представлява от служебно назначения адвокат Гинка Маринова. А сега нашият прекрасен пристав Марина Цветанова ще събере моралния вод, така че ще разберем какво мислите. Само искам да разбера, че там в репортажа каза, че някакви земи нещо продавали и така. Ти подозираш ли, че майка ти може да иска да вземе нещо от теб, да те искала ли да й прехвърлиш нещо? Да, има жена, която е лекар. Ти дадеш пълномощно, защото разбрах, че има нещо такова. Ти си се оплакал. Изнуди ме кмета, даде една пълномощно, до което да го разпиша. И за какво беше това пълномощно? Да й отстъпиш какво? Че има право да решава всичко вместо мена. И пълномощно безсрочно. Ти подписа ли го? Не. Ти не си го подписал? Ама ме изнудваха, че ще дойде полиция, ще ме сложи, ще ме прибият. Всъщност това е доста удобно, когато един такъв човек не подпише пълномощно да се разпореждаш с имотите от негово име, да го тикнеш в лудница и психиатрия. Да. Само искам да опитам още нещо. Ти имаш син, на колко години? На 33. Виждаш ли го? Майка ми забранява да го виждам. Виждал съм като дете. Плачал съм го издръжка. От колко години ти не си виждал сина си? От малък. Колко годишен? От 8 годишен. Когато му правиха експертиза генетична. Признал ли сте го? И той се оказа твой син. Мой син, да. И майка... ти не го виждаш от 8 годишен. Сега той е на 33. Майка ми забранява, че ще се откаже от мен. Ох, майка ти, да се откаже от теб, да му се не знае. Всички гласуват за теб. Всички гласуват за теб. Сега да видим как са гласували на страницата ни във Фейсбук. Много тежки и много страшни неща бяха казани в днешното предаване. Нека да чуем съдебното решение. Всички да станат, влиза почитаемият съдия Иван Сотиров. Съдебно решение. Валентин Петров е образувал дело за вреди против майка си Цвета Петрова за обидните изрази мъртвец, мързелив, животът ти виси на косъм и заплаха за отстраняване от със собствен имот. Ищецът е настаняван по искане на майката в лечебно заведение. Ответницата Цвета Петрова чрез адвокат Гинка Маринова оспорва исковете като неоснователни. Съдът е сезиран с иск за вреди, морални болки и страдания, причинени от обиди, клевети и от закани
Петров да извърши нещо противно на волята му относно ползване на съсобствена къща. По делото съдът прие служебно, като доказателствено средство, документален репортаж с продължителност 17 минути и 16 секунди на Жоро Игнатов, главен редактор на съдебен спор, относно обидите и заплахите от страна на ответницата. Воден от изложеното съдът реши. Приема за установено, че Цвета Петрова е причинила морални болки и страдания на сина си Валентин Петров. Закривам съдебното заседание. Би ли отишъл да видиш сина си сега? Да. Отиди тогава. Така приключва днешното издание на съдебен спор. Бъдете с нас и следващия уикенд.